Добър вечер, уважаеми дами и господа. От студиото в Петрич започват новините на телевизия Запад. В началото, нека видим по-важното от емисията ни накратко. Останете с нас. С заповед на кмета на община Сандански, 20 ноември е обявен за ден на траур в памет на трагичната смърт на 3-годишната Ивон и 5-годишният Васил. На свое заседание вчера Общинският оперативен щаб в Петрич на база на Министерска заповед взе решение относно присъственото обучение на деца от предучилищен етап. В навечерието на Деня на християнското семейство приключи и бяха наградени участниците в конкурса «Моето любимо семейство», организиран от Общински детски комплекс Петрич. Продължават акциите на полицейски служители по противодействие на разпространението на наркотични вещества. В едно от по-малките села на община Сандански, Яново, постепенно се извършват ремонтни работи по инфраструктурата на селото. На 21 ноември църквата чества въведение Богородично. Църквата е приела празника и за ден на християнското семейство. Сандански скърби. Днешният ден е обявен за траурен. С заповед на кмета на община Сандански Атанас Стоянов, днес 20 ноември е обявен за ден на траур в община Сандански, памет на трагичната смърт на 3-годишната Ивон и 5-годишният Васил. В траурния ден се забраняват всички публични празненства, а националните знамена на институциите в община Сандански ще бъдат свалени наполовина. Почивайте в мир, ангели! Това се казва в емоционално обращение към жителите на Сандански на кмета Атанас Стоянов. Като основен заподозрям и обвиняем, според полицията за сега остава майката, тя късно с нощи беше и задържана. Какво знаем по случая в материала на Майя Алексова и Лъчезар Николов? Вчера около 17.30 часа в районно управление в град Сандански е получен сигнал за убийство на две деца, момче и момиче на 3 и 5 години. Според първоначална информация, престъплението е извършено от майката. По-късно тя е била задържана и към момента продължава да е единствената обвинена. Полицията и окръжна прокуратура Благоевград са реагирали веднага и са започнали разследване. Огледът на полицията е продължил през цялата нощ. Според хората в града, родителите на децата са били в процес на развод и често са имали спорове. В Сандански се говори, че майката често е ставала жертва на насилие от страна на бащата. Заради развода им, тя се е страхувала децата да не бъдат присъдени на него. Вчера, след поредния семейен скандал, майката под влияние на афект е посегнала с нож на двете си деца. Тя е работела като касиер в училище, а бащата на децата е горски служител. Днешният ден бе обявен за ден на траур в град Сандански в памет на убитите невинни души. В траурния ден знамената на институциите бяха свалени наполовина. На свое заседание вчера Общинският оперативен щаб в Петрич на база на Министерска заповед взе решение относно присъственото обучение на децата от предучилищен етап. Решението е във връзка с усложнената епидемична обстановка и цели облекчаване на процедурите при отсъствие на детето от занимания. Ето и конкретика по този случай. Децата в задължителна предучилищна възраст 5 и 6 годишни, записани в трета или четвърта възрастова група в детска градина или в подготвителна група в училище на територията на община Петрич, по желание на родителите, след писмено уведомяване на директора, могат да отсъстват от образователната институция за периода от 18 ноември 2020 до 31 януари 2021 година. Отсъствията се считат за уважителни съгласно заповед на министъра на образованието и науката. Заповедта е издадена във връзка с решение на Общинският оперативен щаб и по предложение до министъра на кмета на община Петрич Димитър Бръчков. Писменото уведомление е в свободен текст и трябва да съдържа името на детето и периода, в който по преценка на родителя то няма да посещава детската градина или подготвителната група в училище. В навечерието на Деня на християнското семейство приключи и бяха наградени участниците в конкурса «Моето любимо семейство». Организаторите от Центъра за личностно развитие и подкрепа Общински детски комплекс Петрич отчетоха отлично свършена работа и много приятни емоции от постъпилите за участие творби на деца от детски градини и училища на територията на общината. Вижте повече. Десетки постъпили рисунки и макети по темата на конкурса «Затруднено жури в първото издание».
Талантливите деца на Петричка община развихриха фантазия, творчество и чисто технически умения, за да пресъздадат своето виждане по темата. Отличените творби са изложени в фоайето на детския комплекс в Петрич. От ръководството на Общински детски комплекс не скриха задоволството си от успешно проведения конкурс. Този конкурс и за наша голяма изненада се превърна в един щогоде голям конкурс с доста участници. Моето любимо семейство, всяко дете иска да си разкаже за своето семейство и ние видяхме, особено в рисунките на децата, кое семейство е тричленно, четиричленно, петчленно, всичко се разбира от рисунките на децата. Беше изключително забавно да бъдем жури в този конкурс. За първи по рода си конкурс искахме да бъдем, замисъла на самия конкурс беше да бъде присъствен, да бъде на открита сцена пред младежкия дом с печене на кестини, с една приятна домашна атмосфера да пресъздадеме и концерт на наши възпитаници. Но в крайна сметка той от само себе си се превърна в онлайн конкурс и в крайна сметка, въпреки всичко, имахме си достатъчно участници и за рисунка, и за макети. Участваха доста институции само в Петричка община, защото ние се притеснявахме да организираме конкурса на по-високо ниво извън общината, тъй като не знаехме какъв ще бъде резултата. При това положение вече живи здрави, за до следващата година можем да го разпрострем в границите на Благоевградска област. Имаше около 140 участници деца, но творбите са малко повече. От всички тях ще наградиме 86 деца. Като една голяма част от тях ще получат дипломи и медали, а другите ще получат грамоти за отлично идейно и творческо представяне. Колко на брой са рисунките и колко макетите? Макетите са малко по-малко. Те са около 12 макета. Интересното беше това, че имаме за първи път и нов раздел, който се оформи. И това е раздела за картички. 3D картички са направени от деца от училище Гоце Делчев. Интересен замисъл, което ни зарадва и ни дава повод да помислим за следващия път, че наистина творческите възможности на децата са различни и много големи и за първи път може би ще обявим такъв конкурс за Коледа. А рисунките са много. Имаме цели групи рисували деца от предучилищни класове в детски градини и те са над 100 рисунки. Поради въведените ограничения в работата на центровете за подкрепа на личностното развитие, награждаването беше индивидуално, в строго определен график, за да няма струпване на хора. Наградите получиха представители на участващите детски градини и училища, както и родители на индивидуално участващи деца. Срещаме ви с част от тях и мнението им за подобни инициативи. Първо искам да благодаря на госпожа Иванова и на целият екип на Общински детски комплекс за страхотният конкурс. Когато получихме съобщение за конкурса, веднага казахме на децата каква ни е идеята. Моето семейство е една прекрасна тема. Решихме да направим рисунки, които да залепиме на къщата, защото къщата е символ на семейството, на домът и мисля, че това беше страхотна идея и ни се получи много хубав макет. Първо място е страхотна награда. Радвам се, че я спечелихме. Още повече се радвам, защото сега като отида в детската градина, ще зарадвам децата. Те ще бъдат много щастливи. Всеки ден ме питаха дали е излязло класирането, на кое място сме. И мисля, че ще бъдат много щастливи. Участие в подобен род турнири, особено печеленото награди, стимулират ли детското творчество? Абсолютно стимулират. Миналата година, всъщност тази година, участвахме в конкурса за най-голяма мартеница и отново спечелихме първа награда. И децата наистина правят всичко с огромно желание. Да, важно е да учим децата да участват и да влагат старание да постигат резултати. Затова решихме да участваме и те помагаха активно. Макета е долу, можете да видите как 3 чифта дребни ръчички увиват хартиени пръчки, усукват в човешки фигурки, маси. Въобще беше един много забавен процес за изграждането на този проект. От Общински детски комплекс Петрич обявиха и своята готовност при удължаване на ограничителните мерки да намерят форми за изява на своите възпитаници по време на предстоящите коледно-новогодишни празници. Работата в Общински детски комплекс е изключително успешна, така че
Ние работим онлайн, децата ни се развиват, годишното ни разпределение по теми върви нормално. Имаме готовност и за онлайн концерти, и за онлайн изложби, виртуални, както и за пресъздаване и творческо показване на дейността и на двата ни клуба, клуб Родолюбие и клуб Маските, театралния клуб. И всички останали ще се постараем да намерим изява на повечето деца, ако е възможно, в електронна среда. Продължават акциите на полицейските служители по противодействие на разпространението на наркотични вещества. Затова информират от пресцентъра на областната дирекция на Министерството на вътрешните работи в Благоевград. Следват подробностите. От полицейски служители на областна дирекция на МВР в Благоевград е проведена акция по линия на противодействие на производството, съхранението и разпространението на наркотични вещества, при която на 19 ноември в град Петрич е задържан 27-годишен жител на града, у когото е намерена и иззета ръчно направена цигара, съдържаща около 0,45 грама канабис. В хода на работата по случая е проверено жилище в града, обитавано от лицето, в което са открити гриндер с около 3,34 грама канабис в него и около 0,84 грама канабис в джобна дреха. За случая е уведомена компетентната прокуратура. Работата по този случай продължава, информират от областна дирекция на МВР в Благоевград. В едно от малките села на община Сандански, село Яново, постепенно се извършват ремонтни работи. Въпреки малкото хора в селото, то продължава да се развива, макар и с по-бавни темпове. Вижте повече по тази тема. В село Яново живеят около 100 души, предимно възрастни хора, пенсионери. Въпреки това, в селото се извършват ремонтни дейности, с които да се подобри състоянието на улиците, вида на читалищната сграда и като цяло живота там. Ралица Енчева е кмет на селото от почти година, но споделя, че за нея работата е удоволствие и ще продължи да прави необходимото, за да се чувстват хората добре. Какви нови неща и дейности се извършват и се случват в село Яново? Значи, първото нещо, което искам да кажа, е смяната на дограмата. Тя не е сменяна от както е построено читалището. Врати, цялата фасада, направи се ремонт на покрива, което е много важно, понеже беше страшно належащо. Имаме доста заложени неща. Много съм благодарна на общинския кмет, на господин Стоянов, за оказаното съдействие, за това, че макар че сме по-далеч от общината, не ни е забравил, което ни е обещал, до сега всичко се изпълнява. Сърдечни благодарности. Какво ще очаквате да се случи? От какво има нужда селото? Нужда винаги има от нещо. Какво? Всичко ново е добре. Обсъждаме един проект, да се направи един място за отдих, да се използва от всички и се надявам да се случи през новата година. Хората радват ли се на промените? Оценяват ли това, което се прави? О, да. Оценяват го, даже аз така съм, много ме радва. Нещо малко, нали, някой като ти благодари, това за мен е много. А вие като кмет сама ли поемате инициативите, в смисъл такъв какво трябва да се направи, или се съветвате и до хората, примерно, да ви кажат те от какво имат нужда, какво искат, или изцяло на ваша отговорност са активностите? Не, не. Значи помагат ми, в смисъл днес имаме такава офанзива за запълване на дупки. Събираме се на доброволни начала, нали, от всички желаещи се включват, кой с помощ, кой с каквото може, нали. По принцип се допитвам до по-хора знаещи, по-запознати. Не взимам сама решения за повечето неща. Всички хора от селото ли се включват или така малко по-възрастните? Включват ли младото население? Младото. Тук са предимно застаряващи, но младите, които са, почти всички се включват. И това е добре, защото това е за всички, не е за някого определено само. Всяко ново нещо е добре да се направи.
В селото няма лекар, но през определен период от време идва фелчер, който да следи състоянието на възрастните хора. Децата ходят на градини в съседното село Катунци, а по-големите ученици учат в град Сандански. Хората от селото са задружни и си помагат взаимно. Утре Светата православна църква чества въведение Богородично. Църквата е приела празника и за Ден на християнското семейство. В миналото този ден се е чествал в ограничен кръг, само семейството, което заедно отивало на църква, а след това се събирали и сядали на празнична вечеря. Утре Православната църква ще отбележи празника Въведение Богородично. Той е един от големите вселенски празници. Повече за него пред нас разказа отец Йордан Аврамов. Утре ще отбележим един от най-големите богородични празници, Въведение Богородично. Празника е възникнал въз основа на разказа на свети Яков, брат Божий, който в така нареченото свое протоевангелие описва тази история, в която добре позната, между другото, от църковно-богослужебните празници, родителите на света Дева Мария, Йоаким и Ана, били без деца, дълбоко скърбяли и страдали за това, още повече, че в древния Израел липсата на дете била така, се считало за доста укорителна и притеснителна, тъй като един вид се смятал за проклятие, защото обещанието, че ще се роди Месия от Израилевия род, на практика засягало всеки един израилтянин и юдеин. Йоаким и Ана, които били правоверни, благочестиви юдеи, се надявали на това Божие обещание, знаели го, но скърбяли заради фактическото положение за това да бъдат без деца. Напреднали във възрастта, Йоаким бил свещеник, както ни разказва свети Яков, брат Божий, в своето протоевангелие, молили се и дали един такъв обет в своята душевна скръб, болка и молитвен вопъл към Бога, ако получат от Бога това обещание, този дар на дете, съответно да го подарят на Бога. И когато света Дева Мария се родила, Йоаким и Ана, както ни разказва тази история, завели Мария в Йерусалимския храм, където тя под влияние на духовен стремеж, макар че била само на 3 години, сама се изкачила по стъпалата на храма, където била приета и където се възпитавала в страх Божий и слушала тези свещени слова за идването на Месията, на който самата тя дала плът, станала майка. Празника е избран да бъде като празник на християнското семейство през 1928 година по решение на тогавашният Свети Синод на Българската православна църква, с оглед на тежките политически, икономически и битови обстоятелства, които тогава е имало на лице. Като се акцентира върху това, че основа на всяко едно благочестие, основата на всяко едно благочестие се излива в семейството, в дома. Всяка една добродетел, така да се каже, възниква в взаимоотношенията в семейството между съпруга, съпругата, децата, нали, като един микрокосмос, така да се каже. Съответно призива е тези добри отношения, добри нрави и постъпки да прерастват към всички хора. Това е апела на църквата, това е посланието на този празник. Това е послание, между другото, отправяме и ние по време на службата на проповедта, да надрасваме себе си, себичността, отчуждението, съответно да изявяваме най-доброто, на което сме способни или бихме могли да бъдем способни, като адресата на добрите постъпки, на добрите ни дела са съответно другите хора, независимо дали са ни роднини или са по-далечни познати. Ще бъде ли обслужена света литургия? Задължително. Всеки един празник е свързан с отслужването на света литургия. Тук в храма Свети Георги, както и в другата църква, ще бъдат отслужени такива празници. Много хора се подготвят. Той съвпада с началото на рождественския пост. Подготвят се с
предварително, това е духовната подготовка, смирението, въздържанието, покаянието. Това са вътрешни процеси, които засягат изключително дълбоки нива на човешката същност. По-скоро би трябвало да засегнат човек да се осъзнае, да разбере своите грешки и недостатъци, да потърси начин, по който да преодолее своите недостатъци, да положи някакво усилие, да се въздържи съответно не само от храната, която би трябвало да е постна, да се въздържи от проявите на, т.е. лошите прояви, лошите постъпки, лошите мисли, лошите чувства, да коригира цялостно своята личност и поведение. Според народните поверия, на този ден се гадае какво ще бъде времето през следващата година. Ако е топло и слънчево, то зимата ще бъде люта, а лятото сухо. Ако пък вали дъжд или сняг, тогава зимата ще бъде снежна, лятото дъждовно, но реколтата богата. Денят на християнското семейство е прекрасен повод да покажем на близките си колко много ги обичаме и колко много означават за нас. Преди да се разделим, нека видим какво ще бъде времето през събота и неделя, както и началото на следващата работна седмица. Останете с синоптичната прогноза на Студио Петрич, дами и господа. В събота облачността ще бъде променлива, по-често значителна. През деня от северо-исток ще нахлува студен въздух. Слаб дъжд ще превали на места в северо-западните райони и по южното Черноморие, като в по-високите места и по наветрените склонове на планините ще прехвърчи слаб сняг. Съществени валежи обаче няма да има. Ще духа умерен, на моменти в Дунавската равнина и силен вятър от север-северо-исток. Максимални температури между 2 и 7 градуса. В неделя, сутринта в низините ще има намалена видимост и времето ще бъде студено, с температури от минус 4, минус 3 до плюс 2 градуса. Около и след обяд облачността ще бъде променлива, намаляваща на места в южните райони до незначителна, а вятърът от северо-исток ще бъде слаб. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месеца. По-високи и среднодневни температури ще отбележим в неделя, тогава те ще бъдат на нива 4-9 градуса. В понеделник ще има променлива облачност, по-значителна над северните и западни райони, но без изгледи за валежи. Вятърът ще бъде слаб до умерен и ще се ориентира от изток-юго-изток. Максимални температури между 6 и 11 градуса. Във вторник, в сутрешните часове, в низините и околоводните басейни ще се образуват мъгли, които бързо ще се разсейват. През деня по-съществено заоблачаване се очаква да има на север от Стара планина, а в крайните южни и западни райони ще има повече слънчеви интервали. По-топло ще бъде времето и във вторник, когато максималните нива на температурите ще бъдат между 7 и 12 градуса. Такъв беше в събитийно отношение 20-я ден на месец ноември, дами и господа, с пожелание за приятна и спокойна вечер, както и хубави събота и неделя. С вас се разделя екипът на Студио Петрич на телевизия Запад. Бъдете с нас и в понеделник в обичайното време. Спокойна вечер!